толкова години играя на House Flipper. Най-после се сетих да я играя с виртуалната реалност. Вау! Не заслужавам ли аплодисменти? Разбира се, ако вие желаете още игри с виртуалната реалност, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, да се абонирате, защото ще гритам, ей! Базикам се, няма! Ами, без повече приказки, мисля, че е време да се захващам за ремонтите, защото тук сега ще бъде наистина доста по-тежко. Уля-ля! Здравейте, ръчички! Така... Нова игра! Ми аре де! Най-после го оцелих! Сега, разбира се, трябва да внимавам да не потруша нещо! Добре, движенията са малко странни, защото трябва да се телепортирам. Че в противен случай има много голяма вероятност да потруша нещо в стаята. Така, нека дойдем тук и вземем това. И трябва да го изхвърлим в буклука. Това какво е? What? То работи, защо да го хвърлям? Или трябва... Ооо! С това чистия буклука, бе, чакайте, аз мисля, че трябва да го изхвърля. Е, отиде, бе! Опа! И сега трябва да си го сложа, ето тук. Ама как става това? С кой бутон? А! Добре! Готово! Застана си! Да отворим таз врата! Като я засиля! О, работи! Ой, това е брутално! Майко мила! Тука смърдина помия! Ей, ще се задуша, казвам ви! Да отворим таблета! Как става това? Боже господи! Къде ми е таблета? А! Аз нямам таблет! Демит? Добре, нямам никаква представа как да си отворя таблета. Пейте малко. Дали първо не трябва да почистя бокуците? И таблета да е някъде тук. Нека потърсим. Имаме доста бокуци за събиране. Така. Тук махаме тези. Ууу, белка от банан. Не искам да знам от какво са тези кърпички. Това е отвратително. О боже мой. Тука ни липса туалетна. На мен ми се ходи до туалетна. И сега какво правим? Какво направихме? Леле майко! Край! Мене ще ме уволнят! Въй! Аз съм Бентен! Така, отиваме на магазин. Категории. И... трябва да вземем тази картина. Вау! Това е много яко! Къде искам да я поставя? Чакайте малко. Това нещо искам да го поставя ето там. Само че трябва да се придвижа преди това. Опаля! Бум! Бум! Аре де! Защо не заставаш? А! Застана! Мисъл, маркирам. Нагоре. Ето нагоре. Надолу. Значи чувствам се бавно развиващ. Ооо, разбрах какво са имали предвид. И заради това нещо ми се рестартира сейфа. Направо невероятно. Така, трябва да го маркирам. Да задържа. Да го въртя. Check your tablet for current orders. Move on to your first real job. Супер. You can find your mail in the job. Нищо, де поне го минах. Така, таблет. Сега трябва да се върнем в хоумскрина. А не, всъщност да. Така, сега трябва да изберем jobs. О, чакай малко, чакай малко. Jobs. Това. И да взема тази работа. И започваме работа, не мога да повярвам. Сега, отваряме тази невероятна врата. Опаля. И тук сега имаме задачи. Здравей! Бум! Omnitrix! Давай! Какво имаме? Чакай, другия. Трябва да го изключа. Този тук. И покажа.
казва какво имам да правя. Добре. Трябва да почистиме само буклука. Лесна работа. Мале, вижте го тоя. Шоколад. Това има някак. Шоколадче. Може си го изям. Жалко. Когато шоколадът ти е само виртуален. Дът ти се не види. А това тук всъщност не са буклуци. Хора ми дава да чистя, бе. Така, идвам насам. Трябва първо с този буклук да се захванем. Оле-ле. Погледнете само колко са малки. Отпадъци навсякъде, смърдящи, вонящи. Яйца счупени. Бутилки. Тук ма е някаква пияница. Давай, штрак, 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 штрак. Хляба не е за буклука. Какво друго имаме? Тук това мога да го изправя. Опаля, ето така. Вижте. Не отбивам номер. И тук сме готови. Бум, бум. Това ли беше задачата? Мисля, че да. Трябва да отида тук. Охо, тук има още буклук. Добре, да, ама на мене... Това не ми дава да го чистя. Ооо. То гледайте, какво става насам. Така. Ах ти маняк, къде си ги криеш? Аааа! Тия салфетки не искам да питам от какво са. На бюрото му добре, че няма монитор, ама... Ама нищо не пречи да е имал телефон. Така. Четка за зъби, супер. Още бутилки. 35 някъде съм изтървал. Чакайте, че това не е най-лесната работа, когато си с VR. Ето тук виждам. 31. Готово. Готово. Това е. Избираме. Ама аз пак искам да си открадна шоколадчето. Мога ли? Така. Нека го поставя тук. За да ми е по-лесно да си го взема. Ето така. Не, не ми дава да си го взема. Отивам да ревам някъде. Предполагам съм към изхода. Чакайте малко. Как да си приключа мисията? Аз мисля, че това беше. А, не. Имаме и в банята. Ох. За Бога! Защо си си бърсал задника и си ги изхвърлял на земята? Ужас! И огнозотия! Боже мой! Тук ако не живеят студенти... Да не съм аз. Къде е последния буклук? А! Ехо! Аха, зад вратата. Ей, къде се криеш? Jobs done, добре. What's... Готово. You have finished your first job. The next one is already waiting. Имам имейл. А имейл е на другия. What's... Така. Още работа. Оле, не майко. $514. Добре, отиваме. Надявам се да не е много мръсно. Така. Отваряме тази врата. Горе-долу започнах да свиквам. Опаля. И сега отключваме нови инструменти. Така. Това. Всъщност това е по-добре да отиде в тази ми ръка. А това в другата. Къде трябва да чистим? Оле-ле! Бабулечки! Бабулечка, чка, чка, чка. Ай! Стреляме! Мале, чувствам се като междузвездни войни. Първо обаче май трябва да справя това нещо. A mug can be very helpful in water. Ставя там. Just go to the nearest sink. Сега това да го почистиме. Ой, аз у нас не чистя толкова. Така. Готово. Още бабулечки! В атака! Пръскаме ги на животно. Така. Бряха. Ей, там има още разсипано от котка. Нека и това го забършим. Ето така.
Опала. Айде де! Аз доста бързо го правя, обаче играта не го прави. Всичко е топ! Можем да изправим тази саксия. Така, оу, там има още малко. Така. Това го обръщаме. Слагаме тук. Този кактус. Ето така. Добре, и продължаваме с чистенето. Аз си гледам през стомаха, но всичко е точно. Да. Надявам се това да бъде работата, да няма повече. Ще ме домързя. Идеално. Не виждам повече мръсотия. Я да видим. Пикъп. Това. Трябва да полеем. Да поставим някакви предмети. Добре. Нека полеем тази китка. Айде де. Колко време трябва да я пръскам? Или то това не става с пръскане? Не знам. Как става това чудо, бе? Може би с чаша вода? О, да! Добре, де. Е, сега ще полеем. О, магия! Това е много готино! Тази чаша идва в мен. Ливам. Опа, идеално. И още една чаша ми трябва. Само че трябва да пуснем водата. Ето така. Бъй! Тази игра е много по-яка от другата House Flipper. Определено е доста по-добра. Поливаме. Бомба! Даже остана вода и за нас. Ама по-добре да я оставим ето тук. Така. Другите задачи са да поставим вилици, някакви други глупости. Да вземем... Кое е това цвете, за да го вземем? Нямам никаква представа. Чайте, видим какво става насам. Аха! То насам имаме още задачи, обаче за вършене. Така. Това трябва да бъде изправено. Това почистено. Мале, какво кардио си правя у нас. Така. Добре. Това го махам. Готово. Тук май трябва пак да поливам. Да. Ама някъде не ми го зачете, че съм го изчистил. Тук това мръсно ли е? Какво е? Да, добре, изчистил съм вече. Не ми остана тази чаша вода. Това направо с нея ще полеем. Ето така. Е, тяпа не стигна. Оп. Започвам да изсвиквам вече. Нали пак казвам, не е най-удобното, че не мога да се движа свободно. Това оставам на земята. Този стол. Как се въртеше, бе? Аха! Добре, това определено не е... Това определено не е най-лесното нещо за правене. Ох, те другите неща са просто паднали и трябва да ги наредя. Махна ми това за стола. След като го изпълних. А пък може би и трябва да ги купя, не знам. Никъде не виждам вилици. То даже и растения няма, аз трябва някакво растение да взема. Но има доста готини неща като цяло. Ако трябва, няма да го довърша до края. Това не е болка за умиране. Влизаме в банята. Тук трябва да вземем някакво цвете и да го полеем. Това. Ставям го.
Да, си имаме. Само трябва да го полея. Готово. Да. Еми той тука значи някъде трябва да има. Не мога, вилици... Да не би да са в шкафовете тия неща. Чайте да видиме. Направи голяма грешка. Като бъркам бутоните. Няма. Искам да хвана задръжката, бе, маняк. Не мога да го затварям, ще откача. Няма. Няма. Дръжката, дръжката. Е, добре де. А, та игра ме тролва. Няма. Никъде не виждам чини или подобни неща. Те може да са навсякъде. Гледайте си работата. Другия вариант е да е под дивана. Няма. Еми... Omnitrix. Съжалявам, но си заминавам. Тази работа я смятам за изпълнена. Минал съм повечето, така че... Не знам къде да ги търся тия чини. Така, добре дошли отново в моята кочина. Която обаче ще оправим другия път, защото вече веднъж ще оправих, обаче си изключих сейфа. Да, хора, до тук ще приключвам с това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още на House Flipper VR, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сиете всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!